Евсес, Касим Кикор Азарян, Айрунуев Сирдов Хаем, Пайт Мадат Мунков Българ, Заназен България, Пловдив. Пема Трича, Пайт Гърная Лал Евгошкагар, Евган Асватски Денич. Хубаво е, мисля си, като се спреш и огледаш, да осъзнаеш, че карнавалът на живота ти се е завъртял като във филм на Фелини. Че на пъстрата арена на твоя цирк дефилира истинска менажерия. Хора, опитващи да полетят, скитащи души, вишневи градини, пълни стайни, приказки щастлив или пък трагичен край. И ми се привижда образ. Цялата тази вакханалия се дирижира от един стар клоун. Всъщност, само живописното му мургаво лице е клоунско, иначе облечен в азиатски халат, в злато и сърма и е с тюбетейка. Седнал е в тапициран с червен плюш реквизитен файтон. Привидно сам. Но ако се взрете, ще видите настанилите се край него души на бай Йордан Радичков, на Начо културата, на Жоро Божилов Слона и Митю Киров, на баща му стария Степан и на сина му Степан. Даже имам чувството или ми се струва, че за миг, може би само в 25-я квадрат от кадъра се мярва до столепната физиономия на доктор Антон Павлович. Това ми се привижда днес, а тогава, през далечната вече 99-та, всички горе споменати не бяха още на небето и филмът беше весел. Цяло търне! Саватанен Коко! Родени ние плачем, че дошли сме на тази огромна сцена за глуци и шутове. Чудесна шапка, знаеш. През дрипите прозира всеки грях, аманти и шуби скриват всичко. Покри вината с тънък пласт от злато и ще ти щупи меча на закона. Увия, сколкото си щеш парцали, ще я пронижа сламка на пигмей. Виновни няма. Аз ги оправдавам. The magic spell you cast, this is love the iron rose. To be or not to be, that is the question. Whether it is nobler in the mind to suffer the slings and arrows of outrageous fortune, or to take arms against a sea of troubles, and by opposing, end them. To die, to sleep no more. And by a sleep to say we end the heartache and the thousand natural shocks that flesh is heir to. It is a consummation devoutly to be wished, to die, to sleep.
Професоре! Е! Абе, нали се уговорихме, че ще гледаме филм? Ще дойде да го гледаме, с нощи съм те сънувал даже. Не бе, нощите на Кабирия! Нищо бе, няма значение, те ще дойдат. Кой? Еми, още гости ще има. А, ама ни не трябва повече хора. Нека бе, нека бе. Е, добре. Наде! Кога да дойда? От общината казаха, че ще го платят. Аз какво ти говоря, че какво ми отговаря? Абе, нека слушай, бакалат. Алло, я ли фама, респирацио, ти пиша. Мутаса! Макъл на разградио. Ci vorrebbe fare cogliere, Che bisogno c'è? Io gli davo tutto, gli davo. Tutto quello che mi chiedeva, gli davo. Ma che bisogno c'era? Ciao, ma che l'hai presa per caramba? Guarda che non scendo, sai. Dai, levati, va. Къде пътувате ли, господин Данаил? Върнете ни Дания, върнете ни Белгия, върнете ни родния ни Люксембург. Животът без музика би бил просто грешка, казва Фридрих Ницше. Той и без, и с музика може би е грешка, но е поне грешка с музикален съпровод. Аз страшно много харесвам грузинските песни. Страшно много харесвам филма «Не тъгувай» на Данелия. И може би даже една част от жизненото ми, да не кажа философия, но отношението ми към света, съм го получил от този филм. За мен е това един от най-великите филми, направени на този свят. Тая, тая, де, ая, тая, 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 дам, да, да. Тая, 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 вата, тая, да. Расчовида! Расчовида! Ама калачира, да рая флели, пури хача, пури титила. Титила, да! Титила, да! Ти на улицата, все ще те види от някъде. Не се закачай, бе, хлопе, ще плесна по тебе. Вижте, ето го нашия приятел. Тук има нещо. Попаднали сме на важна следа. Всяко, бе. Карте, симпатяга съм си всяко. Ми така е.